Всичко се вижда. Да, всичко се вижда. Всичко се вижда. Значи до сега бяхме в Аксел, играхме на продавчи пишката на съседа. И Джини, Джони, Бени, Уенди. Ей, да, там се вижда нещо. Да. Значи дори се виждам. Обаче едва ли ще опуркваме това някъде. Обаче миришем. Джини, Рони, Джени, Уенди. Да, ето новата песен на... Сега ще демонстрираме новата песен. Не, сега ще демонстрираме, сега ще изпеем най-новата песен на The Cool Kids. Хора, ето как се почва след 1, 2, 3... На средата улицата! На средата улицата! Опа, Gangnam Style! Хора, виж колко съм оригинален! Хора, виж колко съм оригинален! И сега, това е най-новата песен на... как ще... Билборд! Най-ново, това е най... Нака, Билборд! Джини! Ето! Джони! Дженки, Уенки! Да, всичко се вижда. Джини! Окей, аз сега новата песен на The Cool Kids започва с 3, 2, 1. Джини! Уани! Джени! Да! From the pitch. Да. Джини! Джони! Бони! Да! О, Дифут! И сега на новия клип. Гледайте какво също. Той е доста важен. Джини! It's not like shit. Джони! Бони! Да! Джини! Как да не изглеждаме наркоманско, когато вървим на улицата? Джини! Джони! Къркоре, да. Не къркоре. И това беше. Това не няма го поръкваме никъде. Не. Това малко. Сигурно ли се? Да, само Фейсбук. Ти да сега ще го поръкваме. Не знам. Това такова. Това хипер не пробода, защото е грозно. Супер тъпо. Това Cool Guys. Cool Kids. Adventure time! Come on, grab a friend! You're too many! It's the dance to Jake the dog and... I'm okay, Jake the dog! Adventure time! Кажи че Оле, фонтанче, хора, фонтанче! Дукам се! Джини! Johnny, stop that guy, Genie, Johnny, Ой, виж това дървойцо, куле! Кой да се бъде? Не. Джини! Johnny! О, водичка! Камъче! Той ще кръся! Изваха вече! Умираш! А? Ай, скупим цвете! За 5000 лева, майна! Джини! Само представя. Johnny, Бони! Отиваме сега при билборд. Отиваме при билборда, който искаме да намерим. И който на умището, което те харесвам! Да! Рандом казва. И тотално познавам. Аз не съм с вас. Какво викаш така? Казва, че децата били от вас, така ли? И че си част от The Cool Kids. Това ли казваш? Вие са наркомани. И трябва да... Джини! Джони! Аз вземам закуски. iPhone 4S. Много са назад с модата, братле. Оле, виж някаката песен дадат. Джастин Бибър. Само ще виждам нещо яде, пълно-черно. Джони, Бони. Не, всичко се вижда. Поне е тъпа. Все Да, техники. поне е тъпа.
Johnny B. Botti, Johnny B. Botti. Johnny B. Botti. Oh, вземи кой за Букук. Искаш се вижда. Това е най-новата песен от The Cool Guys. Actually, Tony. Джими, не, как? Джимми, Бони. Заобаю. Билборд! Билборд! Още малко! Още малко! Билборд! Ето. Къде ще ги си прашаме? Ето тук долу. Не, май, найде до нас. То няма сега. Добре, че аз имам карта. Не, май тук. Може да сменили тъпия билборд. Сега сложим някакъв фонар. Сега, аре ме да видим. Абе, обаче си камерата малко. Продавай пили iPhone 68. О, аз знам пиявето. Знам пиявето. Ще речи май, не това за мен. Кай, дефинирам се виждам. Не, няма тук. Не, тук се вижда. Чакай, че мога да танцуваш. О, ще багал така, аз рече. Окей, снимат там. Стана. Снимат там. Swag. Джимми. Johnny. Гони. Дай. Давай. Това е 12 мегапиксела камера. Може да пиксела. Да. 12. Но, я хитнам. Хайде, весели момченца. Нищо се вижда, мая. Хайде да загравим банката. Тук къде ще ги спращате, бе? Дай, ти от сега сям карта. О, да. Чао. О, до утре. Чай, аз ще спрям последен под песничка сега. Случай това никой не го гледал. Ние сме ретарди, някакъв прави, нямаме приятели човек. Затова. Телефон ни е единствения приятел, който понякога не иска да ни Има и снима. картаж. Дай не иска да ме снима човек. Глей, гледай го то грозик, където не гледа там. Да, май, гледай. Ако си устата, вижда ли ще стане? Бато! Се вижда. Как да изглежда добре на първа среща? Не вече с телефон. Повик шака да пеем Барби Girl. I'm a Barbie girl in a Barbie world. Life in plastic. It's fantastic. You can brush my hair and dress me everywhere. Imagination, life is a creation. Come on, Barbie, let's go party. I'm a Barbie girl in a Barbie world. Нека гори! Това е стока. Ще се вижда. Гагори! Ни го очакваш си сега, нали? Аз съм го очаквам. Чакай да се преживи. Всъщност, малко са правили ми нещо. Хора, вижте ми отдолитен дъжд. Oh, so hardcore. Оранжев дъжд ли? I give cancer to this. Покинете! Ай, се обаем. Че само така нещо на мама, гледай. 6. Ало, мама. You have a one little kid. Не, как беше? Тони. You have a little kitty, 1, 2, 3. 1, 2, 3. You have a little kitty, 1, 2, 3. О, вижте! Free roam! Трябваше ли да се прибираш, бе? Да, трябваше. Какво става хора, това ми е много много разхвърляно. Това не е гледа, Оре, новото ми колело! Оре, виж какво яко колело имам. Това ми е новото колело, майна. Да, е. То къде тръгва ние? Снимам карта. Тока! Айде тръгваме ние. Аре, аз не съм скърта. Не, аре на другата. Хубаво, ай! Ай, чао! Умрете от спин! Това беше края на клипчето. И това. Чао!